всички сме настроени предпразнично, читалище Дружба реши допълнително да създаде, не да създаде, това си истина, да направи още един празник и за читалището, и за всички вас. Тази година честваме 20 години от учредяването на читалище Дружба. Така се изминаха бързо тези 20 години, точно така, както се миним времето у нас. Днес е слънчево, утре може вече да е друго. По този повод, днес, в този момент, ние откриваме тържествено нашето юбилейно тържество с тази изложба, която вие виждате, която създаде този уют и топлина тук за всички. Изложба от текстилни тъкани на Николинка Димова и изложбата от гоблени на Мария Люцканчева. Николинка Димова е познават и повечето от вас, тя е член на нашето настоятелство, в момента не присъства, но това, което тя е създала, това, което тя е носила в себе си като изпълнение и като човек, чувстващ природата, чувстващ всичко това, което се променя, го присъздала в тези пана, направени от много интересен материал. Една част от децата, тези са малки, по-големите са участници в изработването на тези пана по време на лятната работа. Другото характерно и интересното днеска, това, че Мария Люцканчева, която е и наш читалищен член и наша читателка, съвсем изненадващо веднъж в един непринуден разговор разбрахме, че тя шие гоблени и аз мисля, че от тези маленьките гобленчета де състои за успокоение. Но се оказа, че Мария създава нещо, което аз дори не мога да се опитам да го направя, дори не мога да се помисля, че мога да го направя. Това наистина е една красота и това е едно изкуство. И за това ние поканихме днес тя да покаже част от гоблените, които е създала. И сега искам да чуете гласа на Мария, тя да ви каже няколко думи. Колко време шиеш? Какво ти донася това на тебе, изпълнението на един гоблен и какво би пожелала на тези младите, които би трябвало да продължат това изкуство? Мария, заповядай. Гоблените започнах да ги шия след като се пенсионирах и преди всичко от 5 години насам. От 5 години? От 5 години, като един от първите ми гоблени е този. И този горската хижа. Да, това беше. Преди това съм шила малки, така докато усвоя техниката и след това вече започнах големите. Наистина ми доставя голямо удоволствие. Сядам, бродирам, успокоявам се. Въобще не се притеснявам за нищо и с радост и с удоволствие казвам, че ги правя. Правя ги за собствено удоволствие и за красотата и уюта на дома си. Тези всички неща висят в това дом? Тези всички неща са сложени. Значи ти за това каза, искам да висят и спех да си ги подаря, че като ми дойдат гостите, къщата да ми е пълна. Събота и неделя ще имам гости и искам да са ми вкъщи, да ми видят и гостите. Така че... Колко панели до сега направени, Мария? С малките, които още в началото съм започнала да шия, са 15. 15. За 5 години 15 пана. Аз мисля, че това... Най-дългото време съм шила този пролетно пълноводие, който беше сглобен и направен от едно ваше списание. И ние имаме значи, читалището също има пръст в... Бяхме там, хареса ми и реших, че ще го направя. Благодаря. Искам да поканя нашата председателка Райка Стефанова, която ще благодари на Мария, защото, заповядайте госпожо Стефанова, че тя наистина с нещата, които е донесла, украсява днешния празник, прави го по-истински и аз откривам в нейно лице не само един обикновен читател и сега разбирам литературата, която чете, разбирам какво търси,
Защото по този начин човек се преоткрива по съвсем нов начин и ти пожелавам да си здрава. За следващите 5 години гоблините да не са 15, да са 10, но да ти доставят все така голямо удоволствие. Госпожа Стефанова ще ти благодари. Като индивидуални въпроси към Мария след това може да задавате. Може ли да кажа нещо? Всичко може. Един от моите наследници, който предполагам ще продължи това дело, е малката Мария. Мариячката ми. Мария. Тя е и ваша читателка. Да, познавам Мария. Да. Добре. Да кажа 2 думи за паната на Ники. Повечето от вас може би са ги виждали в читалището, които са идвали, но преди това искам да благодаря на нашата най-нова колежка от читалище Христо Ботев Петя, която вчера много ми помогна за аранжирането на гоблините и за паната на читалището. Без нейна помощ просто нямаше да успеем да се справим. Много ти благодаря, Петя. Самите пана на Ники говорят за себе си. Днес нашия партньор в нашите юбилейни тържества, това е информационен център Европа директно Сливен. Даринка е там, си е направила щанда, може да ползвате част от нейните материали, но ако забелязвате в началото на изложбата, това са българското знаме, европейското знаме и това са знамената на 6 държави, учредителки на Европейския съюз. Майсторството и така умението на Ники от едни обикновени конци да направи такова нещо само говори по себе си, за това, че ние сме много благодарни и не тук така сме поканали Европейския център да ни партнират, защото и така ми да позволява да се създава партньорство именно по този начин. Даринка, ти искаш ли нещо да пожела? Между другото, получихме официален поздрав от Европейския център. Много хубав и награда. В момента искаш ли да го прочетеш? Искаш. Да. Не мога да го прочета, защото... Уважаеми читалищни членове, уважаемо читалищно настоятелство, приемете от името на екипа на информационния център Европа директно Сливен най-сърдечни поздрави и пожелания за благополучие по случай отбелязването на 20-годишната народополезна дейност на читалище Дружба 1993 Сливен. Всяка годишнина е повод за равносметка, гордост от постигнатото, поглед към бъдещето. Без съмнение в тези празнични дни ще се припомните с гордост натрупаното през годините, ден след ден, просветно и културно наследство, създадено от вашите читалищни деятели. Вашата 20-годишнина е благодарност към тези, които са създали читалището, които продължават делото им с чувство за отговорност пред поколенията. Всеобща са вярата и убеждението, че въпреки трудностите на икономическата криза, която преживяваме днес и занапред, читалището, неговите деятели и радетели ще разпръскат светлината на знанието и творчеството и ще допринесат за обогатяването на живота тук, за укрепването на българщината, единството на народа и приобщаването ни към общо европейските ценности. Желаем ви здраве, вдъхновение, много успехи в благородното читалищно дело. Честит 20 годишни. Съвсем по-европейски заповядайте. Благодаря много, Дарина. Сега виждате, че ние тук имаме и малки гости чета. Всичко е в унисон и в духа на нашата изложба. Това са децата от втори Б клас, които ги виждате как втори Б клас с класна ръководител госпожа Петя Личева. Те са се постарали да изгледат по много предизвикателен и интересен начин и техният музикален поздрав сега ще го видите. Госпожо, представете какво ще изпълня децата. Уважаеми гости, първо честит юбилей на читалището и на неговите деятели. Живи и здрави, много успехи за напред. Пред вас са учениците от втори Б клас, които са от СОЛ Константин Константинов. И това всъщност са участници в детски музикален театър Щурчет и работят по проект Успех. Така както читалище Дружба днес празнува юбилей,
така и нашето училище Константин Константинов съвсем наскоро отбеляза своя 30 годишен юбилей. Това, което сме подготвили сега и ще видите, е част от една приказно-музикална композиция, която нарекохме Кри-Кри по творчеството на Константин Константинов. Има ли наистина на света и къде е тя? Златната къщичка с сребърен път, захарни прозорци и покрив от млинчета. Златната къщичка, дето свети вътре слънцето с 7 свята, дето пеят пъстри птички, дето царуват само светлина, щастие и радост. Нея ли виждаш ти? Не си ли в нея? Всички някога са били в нея, а сега са оставили на нас. Само в приказките ще се връща там. Златната къщичка на тишина, щастие и радост, която се нарича детинство. Кри-кри, кри-кри, приказките започват. Преди много години едно сторче ги разказа на уважаемия господин Константин Константинов, а той ги записа и ги предаде на децата да четат. Децата четяха и разнеха, ставаха майки и татковци, а техните деца продължават да четат. И ето, приказките стигат до нас, а в тях дори и сторчетата ни учат на добро, като пеят. Ние сме мънички, но виждаме и знаем всичко. Ние пеем най-хубавите песни, Знаем най-чудните приказки, защото никого не мразим. всички обичаме. И на вас носим утеха и радост. Кри-кри, кри-кри, кри-кри. Ей, да не заспахте? Почакайте малко, трябва да ви кажа нещо. Не се безпокойте за счупените кукли, зайчета и петлета. Те всички са цели и здрави. Защото сторчето Кри-Кри ги натовари в чудната коляска от сино стъкло, впрегната с 2 бели пеперуди, и ги откара високо, високо в алмазените палати на Слънчо. Там той ги поправи и излекува. Хайде, че приказките не чакат! Стаята е полутъмна, спи земята, спи стаята, спят всички и всичко. Всички ли? Не. Някой под кревачето леко въздъхва. Най-сетне заспаха. Изведнъж се чува шум и смях. По-бързо, По-бързо всички, че няма време. Гостите сега ще дойдат. Тук сме, идем!
приказки са весели. Има и едни такива, които хем са весели, хем някак тревожни. Как да не се загрижи човек за котарака Мър-Мър, който се изгуби в големия град? Гладен, опърпан, но въпреки това смел. Котята са много чувствителни, затова моля, уважавайте. Майко, отивам и аз. Де отиваш, бе? Какво пак си намислил? Ще се маскирам. Сине, пълнолетен стана и умът ти пак не дойде. Не са котешки работи тия неща. Пак някоя беда ще ми докараш. Мър. Слушай, майко, искам да прославя нашия род. Утре вечер на отсрещния покрив има котешка вечеринка. Ще се маскирам като Мики Мишока. Ти само ела и гледай комедия. Мръкна се, изгря месецът, тънък и синкав, на отсрещния покрив замърдаха котешки сенки. Отначало разговаряха на своя език, после поеха една дълга извита песен на 2-3 гласа. По едно време нещо замърда около комина. Котараците се слизаха. Хайде, не може да бъде! че за тези 20 години, близо 15, тя е била един постоянен партньор в нашата работа. И аз искам така
сърдечно да й благодаря не само за самодейността, която прави с нейните деца, но това, което те направи за нашето читалище. И читалището е приготвило нещо скромно, нещо много интересно за днешния юбилей. То ще остане лично за нея, когато го види, тя ще го каже и пожелавам да бъде все така всеотдайна, защото когато чувства приятелско рамото себе си и най-големите трудности са преодолими. Благодаря ти. Дечица, постойте за секунда за фото и искам да помоля госпожа Стефанова да дойде. Имаме няколко самодейци, които много държим да наградиме тук пред вас. Всички падат, всичко пада. Да. Знаете, че нашите самодейци са хора, които, както и всички, повечето от вас, дават всичко през свободното си време. Госпожо Стефанова, това е за Светлана Михайлова. Светичка, заповядай. Много сме ти благодарни, че си сред нас, че на 20 годишната на читалището можем да те поздравим, да си здрава и все така усмихната и пътя от вилата до читалището да ти се вижда по-късно. Денка, Дене, къде си? Денка Гандева, тук ли е? Да. Денка Гандева, заповядайте. Читалището ви благодари, заповядайте. Няма да ви водим на сцената директор. Да, сте готова. Да, всичко най-добро, това, което е, нека да ви служи като един мил и скъп спомен за годините, които са били и които ще продължат да бъдат. Добринче. Добринчето пожелавам нейната усмивка да бъде винаги все така широка и утре заминавайки като баба на повикване в далечна Англия да се спомня и за нас. Благодаря ти много, Добринче. Значи артистките ни ги няма тук, за съжаление. Живките тук ли си? Да, на живито това ни е не само дясната ръка, ми и някой път и моите двете ръце. Вие знаете, колегите, какво е да работиш с партньор, който може да те замени не само чисто така професионално, но и в много отношения. Пожелавам и на вас да имате такива верни и доверени колеги като Живка Кондева. Благодаря ти много. Колеги, това е за мен. Рече връчи ми благодаря. Жива и здрава и на още 20 години читалището пак да тъй като взех да си подаряваме и ние други подаръци, аз искам да благодаря на Райка Стефанова, която наистина 20 години работи за нашето читалище. Може да не сте виждали много често с нас, поради различни причини, но тя винаги е била с нас. Тя знае абсолютно, дори знае повече от мене. Затова се благодаря за нейната съпричастност и за това, че тя е винаги тук, макар че отново се беше скрила за колоната. Ние видяхме, благодаря ти много, Райче, и ти пожелаваме ти си преизбрана поне още за 3 години за председател, поне 23 години ще имаш като председател. Това бяха нашите вътрешни подаръци, които ние мислехме, че трябва да дадем на нашите самодейци. Казах, няма ни ги артистката, артистката ще ги дадем на сцената. Много съм ви благодарна на всички, мили дечица. Знаем, че винаги, когато ви повикам, вие идвате при нас и вие като не извикате, значи съм с вас. Сега мога да ви приканя, ами гледам, че ми държите букет, заповядайте. Да видим нашия ред. Поздравителен адрес от името на Сдружение Читалища. Уважаемо настоятелство, уважаеми самодейци, уважаеми колеги. Да ви честита 20 годишнината от учредяването на Народно читалище Дружба 1993 Сливен. Израстването и утвърждаването ви като организация
която обединява борческия дух, творческия потенциал и любознателността на малки, тук присъстващи и големи самодейци, тържествува днес с настоящия юбилей. Предстоят ви още много юбилеи. Пожелаваме на целия ви екип от самодейци, доброволци, читалищни членове да се чувстват все така сигурни, вдъхновени и здрави и винаги да чувстват подкрепата от приятели. Честит празник! От името на Сдружение Читалища, Йорданка Таскова, заповядайте. Честито! И един скромен подарък, който малко тежи сме го сложили там. По-възможно ще се го отсърце. Благодарим за Сдружението за жеста. Мария, искаш ли още нещо да приканиш своите гости? Свободни сте да разгледате. Тук там нещо ме интересува, питайте свободен текст. Виждам, че колеги се отреждите, искаш нещо, заповядам, Даряне. Готови сме, приемаме. Консервативен адрес от регионален център Сливен. Уважаеми госпожи и господа, използвам днешния празничен повод, 20 години от създаването на читалище Дружба 1993 град Сливен, за да приветствам всички, които тези десетилетия развиват целенасочена и последователна културно-просветна дейност и създават и съдействат за съхраняването на местните традиции и обичаи. Днешният празник на читалището е повод да заявите непоколебимата си готовност за преодоляване на всички предизвикателства на идните дни. Убеден съм, успеха ви, че ще го постигнем заедно. Нека огънят на родолюбието, на творческите търсения и реализации, на всеотдайността към младите и старите да не загасват. Искам да благодаря на вас и всички, които допринасят за по-високото културно развитие на нашето общество. С най-искрени пожелания за здраве, бъдеща и плодотворна работа в читалището дело. Ред Сливен читалище. Благодаря много. Задръжте го двамата. Ами дечицата да ги освободим, не може. Да, че се стига. Колеги, заповядай. Читалище Христо Ботев. Добре, няма нищо. Ще нацелим част, вие да